Днеска е целта да си припомним нещата, които сме поставили в месец ноември, когато, за съжаление, трябваше поради COVID да прекратим репетиционния процес, но сега продължава и ще възстановяваме частта втората – операта. И това произведение се дели на две части. Има един пролог, който е комедия, и една така наречена операта, която е всъщност театър в театъра. Произведение на един млад композитор, което една оперна трупа играе. Това ще възстановяваме тази вечер. А утре плана е много строг. Имаме две големи репетиции по 4 часа сутрин и 4 часа след обед, междувременно осветителни проби. Този ден ще почне в 10 часа и ще свърши в 22 часа. Същото ще бъде и в сряда. А в четвъртък пристига оркестъра. Но аз като режисьор, за да предам на диригента и оркестъра, трябва да съм в общи линии вече готова с материала, така че утре ще се работи много напрегнато и други ден. На сцената. Заповядайте на Ариадна, на Наксос в Софийската национална опера с два изключително добри състава. Под менторството на Ана Томова Синтова музикално, диригентството на Еван Алексис Крист, моята режисура и сценография и костюми Йен Скилиан и Павлина Ойстерхус. Спех. Благодаря.